Господин Бареков. Благодаря, господин председател. Госпожо Могерини, терорът е сред нас, защото няма кой да го спре на границата, а не защото нямаме обща армия. Вместо единна армия, някой трябва да пази границите на Европа. Европа е изправена пред най-голямата опасност за запазването на мира, откакто съществува Европейския съюз. Престъпните методи на зомбираните от ДАЕШ хора заплашват всяка държава член на Европейския съюз. Европейските правителства са заставени да водят наистина война, която изисква огромни финансови ресурси. Като представител на Република България, която е външна граница на Европейския съюз с Турция и е икономически най-слабата държава в Европа, настоявам страната ми да получи равни възможности за отбрана с тези на западноевропейските партньори. Не трябва Европейският съюз да дублира НАТО, защото моята родина е плацдарм на хибридната война на две бивши империи като Русия и Турция. Вместо единна европейска армия, Европейският съюз е длъжен да плати и осигури охраната на своята източна граница, като подкрепи финансово България. Да не разчитаме Турция и исляма да ни пазят от самите тях. Благодаря.